Добре. Здравейте, здравейте на всички. Днес ще си говорим за имейл маркетинг или по-специфично имейл маркетинг за онлайн магазини. Днешната лекция като цяло бих казал, че ще е доста полезна за всеки един от вас, дори хора, които имат онлайн магазини, които те първа навлизат в света на диджитал или просто са проявили интерес към дадената тема. Но преди да започнем, нека разкажа малко повече за себе си. Казвам се Алекс Георгиев, занимавам се с имейл маркетинг и автоматизации от около 2 години вече. В момента работя в Mediapost Hitmail България. Като за времето, което съм прекарал като имейл маркетолог, имам управляване над 50 проекта в България и в чужбина вече. И съм помогнал на голяма част от моите клиенти за увеличаване на продажбите на техните онлайн магазини между 20 и 50%, в зависимост от нишата. Също така съм Клавио нърд, както тук може да видите. Ако за тези от вас, които не знаят какво е Клавио, ще разберете по-напред в лекцията. Преди да започнем с същинската част, оставям следокода, където можете да влезете и да задавате вашите въпроси. Така. За какво ще си говорим днес? Ще започнем с това какво е и какво не е имейл маркетинг, понеже срещам доста разнородни мнения, особено в България. След това какво може да се очаква като резултати за всеки онлайн бизнес, каква е разликата между някои специфики като кампании и флоуве, как можете да започнете, ще ви дам точни примери за автоматизации, които можете да сетнете за вашите онлайн магазини, дори някои малко по-адванс за по-големи магазини, както и всичко за кампании, сегментиране, често допускани грешки и така нататък. Какво всъщност не е имейл маркетинг? Бълк имейли до контакти, които не са дали съгласие и не знаят нищо за вашия бранд, или така наречените спамерски имейли. Това даже не мисля, че е нужно да го обсъждаме толкова. Първо, че е нещо забранено, и второ, 2024 година то просто не носи резултати. Защо? Защото вече има много по-стриктни изисквания и е много лесно да ти баннат самия домен за изпращане. Хората нямат интерес, няма изобщо да виждат имейлите и така нататък. Другият тип имейл маркетинг, за който постоянно ме питат, е имейли до потенциални клиенти. Понеже много често, като кажа на хора, с които съм се запознал, с какво се занимавам, и те ми казват, че ми помогнеш ли да пиша имейли до мои потенциални клиенти, да ги аутричвам. Това всъщност е имейл маркетинг, но не е това, което ще си говорим днес. Тоест има разлика между различните ниши и сфери. Или третото нещо, което най-често се бърка в България, са седмични и месечни бюлетини до цялата база данни. Това е най-масовото нещо, което се прави от бизнесите. Просто си правят акаунт в някоя платформа и изпращат всяка седмица имейли до базата данни, колкото просто да има. Което всъщност е част от имейл маркетинга, но той реално е нещо много повече. Това е един малък процент от всички неща. Всъщност какво е той? Имейл маркетингът за онлайн магазини е инструмент за поддържане на ангажираността на клиентите, увеличаване на продажбите или техният Customer Lifetime Value и изграждане на лоялност в тях. Какво можете да очаквате всъщност като резултати, както може да видите тук? В зависимост от нишата, между 20 и 50% от приходите от имейл маркетинг при правилно сетнати флоуве, хубави кампании, не спамерски имейли и сегментиране на аудиторията, това може да бъде постигнато за, смея да кажа, почти всеки или 99% от онлайн магазините. Също така ще постигнете връщане на стари клиенти или така нареченият Customer Retention, понеже е 2024 и всяка година като цяло рекламите стават все по-скъпи. И придобиването на нови клиенти става много по-трудно. Затова Customer Retention или връщането на нашите стари клиенти за мен си остава приоритет за всеки бизнес. Също така можете да събирате ревюта и отзиви на вашите клиенти. Можете да увеличите средната стойност на поръчката, като ги кросселнете в някой имейл и да получите по-ниска цена за придобиване на клиент или връщане. Коя платформа всъщност да използвате за имейл маркетинг? Аз за моят скромен опит съм тествал ужасно много платформи и това, което аз съм открил, че е най-доброто за
за e-commerce е Klaviyo всъщност. Защо Klaviyo? Ами предлага широка гама от опции за сегментиране на аудиторията. Можете да правите абсолютно всичко и да си вадите всякакви данни за вашите клиенти, колко пъти са пазарували, колко пъти, каква сума са дали и още много неща като цяло. Също така най-много видове автоматизации могат да се правят и е доста интуитивна цялостно платформата. Каква е разликата между кампании и флоуве? За тези от вас, които са малко по-начинаещи, имейл маркетингът се разделя главно на тези две групи. Кампании и флоуве. Кампаниите са имейли, които ние изпращаме до нашата база данни еднократно. Тоест ние си правим някакъв имейл, например за черен петък, за Свети Валентин, както съм дал примери, или за всякакъв друг повод общо взето. Настройваме кампанията и я изпращаме еднократно до тях за някакъв повод. При флоувете това са имейли, които се изпращат автоматично до нашите потребители след определено действие, което се е случило. Например, ние сме настроили, че искаме всички хора, които са добавили продукти в количката си, но не са направили поръчка, да получат даден тип имейл. Или искаме хора, които са направили поръчка, но последните 3 месеца не са си поръчали отново, когато се случи това нещо, те да получат имейл, който се сеща да бъде с идеята да ги върне обратно на сайта като клиенти. Това е основната разлика. При флоувете, общо взето, хубавото при тях е, че те се правят малко по-сложно, но веднъж сетнат ли се, носят резултати дългосрочно, докато кампаниите там е по-скоро поддържане на ангажираността на нашите контакти. Как да започнете стъпка по стъпка? Всъщност постарах се да го направя максимално улеснено, за да може след самата лекция за хората, които обмислят да вкарат имейл маркетинг като инструмент за техния бизнес или за техен клиент в агенция, няма значение, да може да им е максимално лесно. Как се започва? Създавате си акаунт в имейл платформата, която ви изберете. Разбира се, не е нужно да е Klaviyo, но според мен ще имате много повече ползи. Правите си интеграция между e-commerce платформата и имейл платформата. Това става за някои сайтове става доста лесно, може да стане за буквално 20 минути, но ако ви е къстъм уебсайт, става малко по-бавно и може би трябва асистенция от програмист. Правите проверка дали всички евенти и тракинги работят правилно, за да можете да започнете с създаването на всякакви имейли. Следваща стъпка, а именно верифициране на домейните, да си сетнете Branded Sending Domain и DMARC, да верифицирате DMARC Records. Сега ще обясня какво представлява това. Branded Sending Domain е най-просто казано, когато вие си направите акаунт в дадена платформа и започнете да изпращате имейли от там, вие изпращате от сървъра на самата платформа. Тоест, аз ако си направя акаунт в Klaviyo и започна да изпращам имейли от там без да си верифицирам домейна, изпращам от техния сървър. По този начин аз съм зависим от всички други изпращачи през този сървър. Какво имам предвид? Не мога да разчитам на себе си къде ще отидат имейлите ми при самото изпращане. Тоест дали ще отиде в спам, в promotions или в главната папка. Така, за да сте една идея по-независими и да зависят нещата от вас, е препоръчително да си верифицирате домейна, даже всъщност е задължително вече. И ето тук съм ви дал пример на скриншота как изглежда преди верифициране. Тук се показва от кой сървър се изпраща самият имейл и след верифициране не се показва, защото изпраща от вашият DNS, реално. Следващото нещо, което е нужно за верифициране е DMARC Record. Това всъщност е ново изискване на Yahoo и на Google. Тук всъщност съм оставил и един линк за една статия, която можете да прочетете и да видите как се сетва всъщност и какво представлява. Както съм описал, това е протокол, който служи за определене на автентичността на вашия имейл. Тоест, той не позволява на други хора да използват вашият домейн, от който изпращат вашият имейл. Това е изискване, което се появи края на 2023 година и е задължително за изпращачите на над 5000 имейла на куп от февруари 2024. Като идеята на цялото това нещо е просто да се
премахнат всички спамари, които си вземат крадени бази данни и изпращат някакви спам имейли. Затова ви казах, че bulk имейлите не работят 2024 общо. Взето е много, много трудно. Следваща стъпка. След като всичко по акаунта ви е готово, можете да започнете с вашите автоматизации. Като съм ги разделил на два вида. 5 основни автоматизации, които всеки онлайн магазин има нужда от тях като цяло, и други, които са малко някои са за малко по-големи онлайн магазини и не са толкова важни и не носят толкова много ревеню за бизнеса. Първата автоматизация е Welcome Flow с Pop-up. Какво представлява това? Предполагам, повечето от вас знаят, когато влезете на някой сайт, много често ви се появява едно pop-upче. Мога сега да ви дам пример дори. Pop-up имейл, ако напиша. Появява ви се нещо такова на сайта. В повечето случаи предлагаме някакъв код за отстъпка, mystery discount може да бъде, безплатна доставка в замяна на техния имейл. Идеята тук е именно lead generation на имейли. Появява се pop-upчето, човека се записва и получава така нареченият Welcome Flow. Т.е. това са няколко последователни автоматизирани имейла, които приветстват новите потребители, дават им някаква оферта, която се е обещана в повечето случаи. Убеждаваме ги да си купят, даваме им бестселъри и така нататък. Това е най-ефективният начин за lead generation, защото се събират наистина доста топли лидове. Вторият flow е New Customers Post-Purchase Flow, или общо взето това е flow, който се изпраща до хора, които са направили поръчка за първ път на нашия сайт. Тоест ние тук целим Customer Retention, искаме да ги задържим дългосрочно и да ги накараме след определен период да се закупят отново от нас. Какво представлява този flow? В първият имейл в повечето случаи им благодарим за поръчката, след това им разказваме някаква история за нашия бранд, за да ги накараме да се чувстват една идея по-близо до нас, може би дори. Можем да и поискаме отзив или обратна връзка за продукта, който са си закупили. Това е изключително важно за повечето бизнеси, е доста подценявано. И след определен период можем да им предложим отстъпка при повторна поръчка, като тук вече изцяло зависи от самия продукт, на колко пъти в годината се закупува такъв тип продукт или се презакупува, за да определите самият дилей от закупуването до самата отстъпка. Тоест, ако например човек си е купил протеин на прах, който се предполага, че ти стига за месец и половина, може да го сетнем така, че след месец и половина да получи имейл с отстъпка за следваща поръчка. Ако обаче си купуват дрехи, може да го сетнем за малко по-дълъг период от време и така нататък. Следващия flow е Winback Flow. Тук отново целим Customer Retention. Тук таргетираме стари клиенти, т.е. хора, които са си закупили от нашия сайт веднъж, но не са се върнали след някакъв определен период от време. Тоест, да речем, аз съм си купил, отново ще дам примера с протеин, обаче са минали 3 месеца, предполага се, че протеина ми се е изчерпал, но аз не съм си купил отново. Тоест тук имаме някакви съмнения, че може би сме изгубили клиента. И му изпращаме имейли с напомняне за нашия бранд, даваме му по-добра оферта. Тук определено е хубаво да се даде наистина добра оферта, за да върнем клиента. Напомняме за ползите на самия продукт и така нататък. И последният от основните флоуве, всъщност е четвъртият, моя грешка, е Abandoned Checkout, или така нареченият имейл за забравена количка. Почти 70% от купувачите не завършват поръчката си и остават на тази фаза именно. Този имейл се настройва, обясних ви малко по-рано как. Искаме, когато някой добави нещо в количката си, но не поръча, да получи тези имейли. Показваме забравените продукти, напомняме им да си завършат поръчката и в някои от последващите имейли можем да им дадем и някаква оферта. Като това много зависи от бранда и от самите маржове. Затова това е малко субективно. Но предполагам всички са виждали този тип имейли. И вече последният от основните флоуве е Browse Abandonment. Тук таргетираме потребители, които са разглеждали продукти на нашия сайт, но не са добавили в количката и не са поръчали. Тоест тук са една идея по-студени самите клиенти,
по-далеч от това да завършат своята поръчка, докато в напредната фаза те вече са стигнали до там да си въвеждат данните, но нещо ги е спряло. Да речем, някой може да ги е разсеял, например. Така, да, тук показваме разгледаните продукти, даваме повече информация и полза за тях, можем да дадем бестселъри, можем да им дадем оферта, пак казвам, изцяло зависи от самият продукт и бизнес, но предполагам доста от вас са виждали подобни имейли. Това бяха второстепенните, това бяха първостепенните флоове. Сега съм подготвил второстепенни автоматизации, които по-голяма част от тях бих казал, че са за големи онлайн магазини, като в това число визирам магазини, които правят над $100,000 на месец ревеню. Returning Customer Post Purchase, всъщност този флоу първият е препоръчителен за всякакви онлайн магазини, дори и малки. Тук таргетираме клиенти, които се връщат на нашия сайт, т.е. пазаруват за повече от веднъж при нас и общо взето тук им благодарим, че се връщат, че са наши лоялни клиенти и така нататък. Не е нещо, кой знае какво. Customer Review, освен ако нямаме имейл за ревю в Post-Purchase Flow за след направена поръчка, е хубаво да се направим отделен такъв, за да събираме мнения от наши клиенти, които може да използваме после в реклами, в сайта също така и така нататък, или да си направим самооценка за качеството на нашия продукт и как хората го възприемат. Abandoned Cart, преди малко си говорихме за Abandoned Checkout Flow, но има разлика между Abandoned Cart и Checkout. Всъщност при Abandoned Cart човека просто е кликнал някакъв продукт и го е добавил в количката. А при Abandoned Checkout той е стигнал вече до формуляра и е започнал да въвежда най-вероятно някакви данни като имена, адрес и така нататък. Тук е една идея по-студен самият лид, но е доста ефективен флоу за някои малко по-големи онлайн магазини. Site Abandonment. Тук таргетираме хора, които са още по-широко разположени на фунията, а именно тези, които са посетили нашия сайт, но не са разглеждали никакви продукти, просто са скролвали на homepage или в някоя категория, не са добавили в ключката и не са поръчвали. Това е общо взето. Back in Stock Flow, някои хора предполагам са виждали, когато в някой сайт има изчерпани артикули, има просто бутон уведоми ме, когато има презареждане, например. Този flow се активира на момента и се изпраща до хората, които са поискали да получат този имейл в момента, в който се презаредят артикулите. И смея да кажа, че е доста ефективен. Sunset Flow, всъщност тази автоматизация таргетира наши контакти, които не ангажират със съдържанието ни. Давам пример, когато някой се запише, когато някой се запише за нашият имейл бюлетин, но получи 15 имейла и отвори 0 от тях или кликне на 0 от тях, той автоматично става неангажиращ контакт. В този момент той влиза в този flow и получава имейл, който е тип последен шанс. Т.е. ако не го отвори, директно го отписваме от нашият бюлетин и не ни трябва. Най-просто казвам, защото ние всъщност си плащаме в тези платформи за контактите, които имаме и не искаме да имаме неангажирани такива. VIP Flow, тук таргетираме клиенти, които са пазарували повече от веднъж. Някои хора могат да определят VIP клиентите им като такива, които са правили над 4 поръчки, други, които могат да ги определят като хора, които са направили над 500 лева оборот, например, и така нататък. Определя се от бизнес до бизнес, общо взето. И последният флоу е сравнително нов, мисля, че е на не повече от 1-2 месеца и го предлага само Klaviyo, а именно Expected Date of Next Order. Това е, Klaviyo има такъв изкуствен интелект, ако не се лъжа, нещо такова, който изчислява след колко време се предполага, че трябва да е следващата поръчка на продукта на човека, който се е взел нещо. И по този начин той успява да изчисли следващата дата за негова поръчка и да му изпрати имейл. Най-просто казвам, купувам си протеин, който има 30 дози, т.е. ще ми стигне за 30 дни. Сетвам този флоу и ще получа на 27-я ден имейл с оферта за презакупуване, например.
Може също да бъде и с дрехите. Също така, ако забележиш, че някои хора пазаруват 2 или 3 пъти в годината от нас, той ще изчисли, че след 3 месеца трябва да му изпрати имейл за закупуване на някакви артикули. Това е доста интересна нова функция, я се тествам в момента все още. Но това е общо дето за фоловете. Мисля, че са доста като цяло. Повечето хора всъщност тетват само Welcome Flow и забравената количка и си мисля, че това са автоматизациите за имейли, но всъщност има доста повече неща, които могат да се направят. Преминаваме към следващата важна част, а именно кампаниите и сегментирането. Преди да започнем с сегментациите, ще ви кажа кои са най-важните неща или правила при изпращане на кампании. Много често получавам въпроса колко пъти трябва да изпращам имейли до моята база данни. Съвета ми е да започнете веднъж седмично и на база на резултатите да увеличавате или да намаляте изпращането, като ако имате много малка база данни от 100-200 имейла, например, дори може и 2 пъти в месеца да започнете, като ако забележите, че имате над 30% open rate или че влизат поръчки, които вас ви задоволяват, можете да увеличите изпращането и да мислите по-различен контент. Какви имейли да изпращаме? Ако си направите един много прост ресърч в Google, ще откриете хиляди идеи. Аз съм си ги разделил на няколко категории. Първата са Sales кампании, Sales имейли и те са тип черен петък, имейли за Коледа, за Свети Валентин, някакъв флаш сейл, ако пускате, например, ако имате количества, които не искате да ви стоят на склад, може да пуснете 24 часа или 48 часови намаления в имейлите, доста добре работят спрямо моя опит. Това са Sales кампаниите. Фидбек, тук може да събираме ревюта от нашите клиенти, за да правим тестимониали. Engagement имейли, също с постове от социални мрежи, от статии, може да ги изпращаме към нашите Facebook и Instagram страници, също така, за да ни харесват и да се развиваме навсякъде. Следващият тип имейли са Product Announcement или нови колекции, презареждане на нови артикули, продукти, които са неизчерпвани с ниски количества. Също доста добре работят този тип кампании. И Other, това са имейли с новини за компанията, ако има някакви нови неща, които претърпява самия бизнес. Това е накратко. Кога да изпращаме имейли? Препоръчително е между 10 и 11 часа сутринта или вечерта след 19. Като петък, вечер, събота и неделя в повечето случаи се представят по-зле. Защо? Защото хората не си ползват почтата събота и неделя. Повечето хора я преглеждат в седмичните дни. Аз не съм от този тип хора. А петък вечер хората в повечето случаи са навън. Това е препоръчителното, но е субективно за бизнесите. Това мога да ви кажа и най-добре е да тествате. Спрямо моя опит, аз понеже си водя статистика за най-успешни кампании, които имам, най-успешните ми са между 10 и 11 часа във вторник и в сряда. Това е на база мои клиенти, с които съм работил. Винаги ползвайте сегменти, хора. Това е нещо, което непрекъснато се говори, но не се прави в България въпреки това. Виждам как хора просто изпращат имейли до цялата база данни и изобщо не ги интересуват сегментите. Ще ви обясня малко по-напред в лекцията какви сегменти може да използвате и защо всъщност са толкова важни. Те помагат за по-добро представяне на имейлите, по-висок open rate и click rate, което е важно за имейл, за нас изпращачите, най-просто казано. Защо? Защото когато имаме нисък open rate, това провайдерите като Gmail или като Yahoo го засича и според него по този начин самите имейли са спамърски и нежелани от потребителите и автоматично започва да ги праща в promotions или в спам. Затова е важно да държим над 30% open rate или минимум 25%, бих казал, средно за акаунта. Какви сегменти може да
използвате за вашите онлайн магазини. За днес съм подготвил всъщност всички сегменти, които аз използвам при изпращането на кампаниите в 90% от случаите. Подготвил съм ви скриншоти с реални примери. Аз деля всъщност сегментите на два вида. Едните са Essentials Segments, или това са група контакти, до които ние искаме да изпратим имейли. Тоест ние казваме на платформата: изпрати имейла до тези сегменти, които ние сме направили. Кои са те всъщност? Първият сегмент е Engaged 30 Days и така нататък. Общо взето това е сегмент с контакти, които са ангажирали с нашите имейли през последните 30, 60, 90 или 120 дни. Тук на скриншота може да видите и примера как се сетва всъщност. Казваме на платформата да ни извади всички имейли, които са отворили поне един наш имейл през последните 30 дни или са кликнали. Това е най-просто казано, като принципа, по който аз работя, е, че започвам да изпращам на този сегмент и когато видя, че open rate му е над 30%, увеличавам на 60 дни. Тоест на ангажирани последните 60 дни. След като минем и там 30%, увеличаваме на 90, след това 120 и така нататък. Това е първия сегмент. Втория сегмент е All Buyers, който при някои клиенти може да е Repeat Buyers, няма значение. All Buyers са всички клиенти на нашия сайт, които някога са правили поръчка и са дали съгласие да получават имейли от нас. Много прост сегмент. Ако забележите, че имате много нисък open rate на този сегмент, е хубаво да направите Repeat Buyers сегмент, т.е. хора, които са правили поръчка от вас 2 или повече пъти. По този начин ще ви падне самата база данни. Active No Purchase е следващият сегмент. Той е малко по-advanced, както може да видите. Това са хора, които са били активни на нашия сайт през последните 30 дни или са видели наши продукти на сайта през последните 30 дни или са добавили в количката, започнали са чекаут, но не са поръчали през същия този период. Тоест това са много топли лидове, които са разглеждали сайта, те размишляват още се чудят дали да поръчат и е важно да ги включваме в имейлите. Winback сегмент. Тук казваме на платформата, че искаме да ни извади контакти, които са направили поръчка от нас поне веднъж overall time но не са поръчвали през последните 90 дни или за някои бизнеси може да е 180. Тук трябва да тествате дните много и да ги направите така, както за вас се представят добре сегментите. Следващия flow е VIP клиенти, т.е. в случая съм сетнал такива, които са направили поне 4 поръчки на нашия сайт overall time, но както казах, при някои бизнеси може да е над определен оборот да се задейства или над повече поръчки или по-малко, ако ви е по-скъп продукта, например. Това са Essentials сегментите. Вторият тип сегменти са такива, на които ние не искаме да изпращаме имейли. Т.е. ние казваме на платформата да изключи тези имейли и те да не получават имейла, който ние искаме да изпратим. Така наречените Exclusion Segments. Първият сегмент е Recent Buyers или хора, които са пазарували близките няколко дни от вас. Защо? Защото аз, ако съм си поръчал нещо преди една седмица от някой сайт и получа след 7 дни имейл, че има огромна разпродажба от 40-50% или дори 20%, да няма значение, аз ще се почувствам прецакан и ще имам лош експириенс с самия бранд. Затова изключваме такива контакти, като дните колко ще си настроите, пак казвам, зависи много от бизнеса и от продукта, може да тествате, но в повечето случаи е между 20 и 30 дни. Вторият тип контакти, които искаме да изключим, са тези, които са поръчвали и са връщали пратки от нас. Няма нужда да казвам защо не ни трябва такъв тип клиенти отново. Третият сегмент са bounced контактите, т.е. какво означават контакти, които баунсват. Това са такъв тип имейли, до които ние сме изпращали кампании, но те не са ги получили. Като причината да не са получили дадения имейл, причините са две в повечето случаи всъщност. Или че клиентът е въвел грешен имейл и той просто е невалиден и няма как да получи нещо.
но той все пак е влязал в платформата, или че почтата му е пълна. Т.е. той има, да речем, 5000 съобщения, които не е отворил и в един момент просто той отказва да му изпраща нови имейли. Такива контакти ги изключваме, защото носят лоша репутация за нашият имейл домейн. Unsubscribe махаме, хора, които са казали, че не искат да получават имейли. Unengaged са следващия сегмент. Тук в случая съм го направил така, когато сме им изпратили поне 10 имейла и те са отворили 0 от тях или са кликнали на 0 от тях, да ми ги събере всички тези контакти и аз просто си ги изключвам после в самата кампания. Sunset Flow, това са хора, които тотално са забравили за нашия бранд в повечето случаи. Тук са хора, които са отворили 0 имейли през последните 180 дни. Кликнали са на 0 от тях, не са се сабскрайбвали, не са правили поръчки и не са посещавали сайта ни изобщо дори. Това са сегментите накратко. И тук може да видите как трябва да изглежда цялостната картинка. Това и в други платформи може да се направи. Всичките сегменти не знам дали може, но това е скриншот от Klaviyo. Ето тук може да видите в Send to съм сетнал всички сегменти, Essentials сегменти, за които ви казах по-рано, и в Don't Send to съм сложил Exclusion сегментите, които са много важни и изобщо не се използват, между другото. Затова ако си направите такива, автоматично сте много по-напред от, бих казал, 90% от имейл маркетолозите в кавички. Това е за сегментите. Какви са най-често допусканите грешки, които аз съм забелязал. Използването на много емотиконки в сабжекта на имейла, т.е. в заглавието или вътре в самия имейл. Аз гледам да не използвам повече от 2 емотиконки, защото това е нещо, което тригърва спам филтъра и е по-вероятно да попаднеш в спам папката. Писането изцяло с главни букви, това също не е добра практика. Максимум 1 до 2 думи си позволявам да използвам в имейлите, които да са с изцяло главни букви. Липсващи филтри в автоматизациите и поп-ап формата е следващото нещо. Какво е това всъщност? Да речем, вие искате да направите флоу за нови клиенти, т.е. за хора, които са пазарували за първ път от вашия сайт, но не сте направили филтрите както трябва. И така се случва, че всеки, който направи поръчка, получава този флоу. И някой човек, който си поръчва за 5 път вече от вашия сайт, ще получи имейл: благодарим ти, че стана наш клиент, ще ти разкажем историята на нашия бранд, която ти вече си получил за 5 път, например. И това е общо взето. Носите лош експириенс по този начин с тези грешки на вашите клиенти. Използването на снимки, които са над 1 мегабайт тежки. В идеалния случай снимките, които трябва да слагате в самите имейли, трябва да са до 500 килобайта. Защо? Защото не зареждат в самата почта след това. Може да тествате дори, като си направите акаунт в някоя платформа, да сложите някоя по-тежка снимка и да си изпратите тест. Ще видите, че самата снимка най-вероятно няма да зареди. И имейла няма да изглежда така, както вие сте си го представили, че трябва да изглежда. Изпращане на имейли прекалено често при нисък open rate. Като нисък open rate аз разбирам под 20%, там вече става критично положението. Това е доста често срещана грешка. В повечето случаи, ако ви е нисък open rate, трябва да се стесните много аудиторията, да изпращате до максимално малко контакти за период от време около 30 до 40 дни, за да ви се оправи репутацията на самия домейн и след това вече да увеличавате лека по лека базата данни. Тоест, ако имате, например, 10 000 имейла, но имате много нисък open rate, като изпращате на тях, започвате с 500-600 имейла, които са най-ангажираните, тези, които са ни отваряли последните имейли. След това увеличавате на 1500, 2000, 3000 и така нататък. И изпращане до цялата аудитория. Това в повечето случаи е грешно. Дори да правите много голяма, грандиозна разпродажба, винаги може да изключите някакви контакти поне. Винаги има какво да се направи като сегментация. Подбрал съм ви също така и ресурси, които аз препоръчвам и съм използвал и използвам ежедневно в работата си всъщност.
Първият ресурс е Subject Line Tester. Какво представлява това? Всъщност тук можете да, когато правите дадена кампания, да тествате как потенциално би се представил самия Subject Line. Например, ето тук имам някакъв запазен subject, който го оставям и кликам тест, при което самата платформа ми казва, че резултатът ми е 75%, което е OK, и по-надолу като скролна ми казва къде всъщност ми е проблема в subject-а. В случая имам много символи. Реално най-добре представящите се subject-и са между 21 и 40 символа. Броят на думите ни е OK, нямаме helpful words или именно ето този лист от думи, които явно е доказано по някакъв начин, че грабват повече вниманието на читателя и го кара да клика. Няма използвани числа. Това също е нещо, което е доказано работи. Проценти или числа като цяло доста грабва вниманието на хората. Да, много готин ресурс, аз си го използвам ежедневно. Да, другият ресурс, който препоръчваме е Mute. Това всъщност е такава платформа, в която може да гледате нюзлетърите на едни от най-известните брандове. Например, тук може да напишете Travel и ви излизат всякакви имейли за пътувания на много големи международни брандове, от които може да си черпите идеи, разбира се, понеже в един момент всеки се изчерпва. Така. Другите два ресурса всъщност са платени, които съм сложил, но аз съм ги използвал и са много голям геймченджър. Затова просто искам да спомена за тях. Вярвам, че на всеки, който се занимава с имейл маркетинг за онлайн магазини, биха били полезни. Първият ресурс е имейл Библия. Точно така. Това всъщност е буквално е Библия, защото аз го проповядвам на всички мои познати, които се занимават с имейл маркетинг, но това е чеклист, който мога да ви покажа всъщност сега дори. Така, ето го всъщност. Накратко ще ви покажа какво представлява това. Всъщност тук имате съвети за автоматизации, за кампании, за поп-апчета и така нататък. И е буквално като чеклист. Например, влизаме в секцията Automations или автоматизации и то ни показва кои са 5 основни 5 автоматизации и как, за да си ги сетнем, през какво трябва да преминем. То ти казва, правиш си лист, след това изключваш Double Opt-in, след това нагласиш си филтрите, създаваш между 4 и 8 имейла и така нататък, и по този начин, докато създавате вашите фолове, може да минавате през този чеклист и да сте сигурни, че няма да изпуснете нещо. Дадени са ви примери за имейли, контент, който може да използвате. Същото важи и при секцията с кампаниите. Дават ви някакви съвети при изпращане на кампании, най-просто казано, и да, това е накратко. Следващият ресурс е Ecom Email Calendar Kit. Това всъщност е сравнително нов ресурс, пуснаха го преди около седмица, но аз вече го изтествах. Това какво представлява? Всъщност, момент, сега ще ви покажа накратко. Така, малко бавно зарежда. Да. Така, това всъщност представлява календар кита. Какво е той всъщност? В него има стратегии при пускане на разпродажби, които може да използваш, какви имейли, какви кампании и сегменти да се пускат до базата данни. Как да си нови сегменти, нови популярни сегменти, които и аз в момента тествам, но още нямам резултати, понеже ги използвам от около седмица. Примерни имейл дизайни също може да видите на много големи бизнеси. Добре, няма да кликам, понеже е малко бавен интернета май, или бавно зарежда. Също така имате контент календар за абсолютно всеки месец от годината, където просто като кликнете и ви показват типове имейли, които може да изпращате и как изглеждат имейлите, които те са създавали. Това е накратко за този ресурс.
И други ресурси, които препоръчвам. Това съм аз всъщност. Оставям съм линк към моят LinkedIn и към Instagram, така че след самата лекция, който има някакви по-специфични въпроси, може да ми пише. Цялостно съм по-активен в LinkedIn, но ако нямате акаунт там, можете и в Instagram да ми пишете. Ще се постарая да отговоря на всеки, ако има нужда от нещо. Така че това е за ресурсите. И е време за Q&A сесията. Нека да видим сега дали има някакви въпроси всъщност. Така. Добре. Така, добре, първи въпрос. Как ще пратим имейл на хора, разгледали продукти, ако не са се логнали с акаунт на въведения имейл? Всъщност това нещо го прави самата интеграция. Още в началото ние свързваме, както казах, имейл платформата с e-commerce сайта. Като в повечето случаи, да, няма да получи самият имейл, ако ние нямаме никаква информация за човека, но ако той се е записвал преди това през попъпчето, има как да получи имейл и понякога всъщност това не работи безотказно, но всъщност Clavius има една функция, която сега ще покажа и тя е ето това. Anonymous Visitor Tracking. Това всъщност траква анонимно данните на потребителя, но то не може да ги използва преди даден човек да е дал съгласие всъщност за тях. Но от тук всъщност може да взема данните за имейла и за имейла в най-общите случаи на контактите. В повечето случаи човека просто трябва преди това да е дал някакво съгласие или да е поръчвал от нас, за да имаме данните. Така, следващия въпрос. Здравейте, има ли начин да разберем онези, кои клиента е поставил в спам? Не съм сигурен, че разбрах точно. Предполагам въпросът е дали има начин да разберем кои точно имейли са попаднали в спам, кои точно не. Има как да се тества, има различни платформи, които могат да се използват за тестване дали нашата кампания се представя добре. Аз всъщност преди няколко дни използвах една, но трябва да я потърся всъщност. Но забравих как се казваше, но в Google общо взето, ако напишете Spam Checker, ще ви излязат доста такива платформи, в които просто си правите регистрация, пействате си имейла и изпрещача и то ви казва самата кампания дали попада в спам и дали самите имейл провайдери като Google и Yahoo са ви изпратили в спам. Какво препоръчвате, ако клиентът използва тъмна тема на компютъра или телефона? Основните неща, които аз бих препоръчал е първото нещо е да може да слагат. Първо тествайте. Всеки път, когато направите дадена кампания, изпратете си тест на телефона и я тествайте на тъмната версия и на светла как изглежда. Ако има някакви проблеми, аз ви съветвам да сложите на бекграунд снимка. Тоест, какво може да направите? Слагате на фон бяла снимка и текст, който не е черен, защото той ще се обърне след това и по този начин на черно-бялата тема самият имейл няма да се обърне, в смисъл само самият текст ще се обърне. Другото нещо, което аз препоръчвам и е нещо, което също не се е говорило много, но image-based имейли. Всъщност най-честото мнение е, че image-based имейлите са лоши и че всъщност имейлите попадат в спам, но аз открих един трик, който сега мога да ви покажа набързо, за това как имейлите да не ви попадат в спам. Всъщност правите си една кампания. Момент сега. Така, избираме си някаква кампания, просто няма никакво значение. Това е малко повече играчка като цяло, но да речем, че сте направили целият имейл да е изцяло в снимки, защото по този начин тъмния режим не се отразява по никакъв начин
на самите снимки и си гарантирате, че вашия имейл ще изглежда еднакво добре на абсолютно всеки получател. И това, което правя аз е, че сетвам един скрит текст в имейла, който изглежда по ето този начин. Момент само. Така. Ето това всъщност е скрит код, който така. Да, добре. Така. Общо взето какво правим? Това е скрит код с много дълъг текст, който ние слагаме в Klaviyo. Ето тук най-отдолу. Слагаме си един текстов блок, пействаме целият текст и кликаме Done, при което може да видите, че самият текст не се вижда. И всъщност това заблуждава имейл провайдерите. Тоест, по този начин, когато изпратим имейл, Google и Yahoo ще засече, че самият имейл има супер много текст, но реално хората не го виждат. Така че това е готино като трикче и можете да си го използвате. Който иска може да ми пише в LinkedIn да му изпратя кода, ако не знае как да си го направи. Така. Какви са основните метрики, които да гледаме? 2024 година основните метрики за онлайн магазините в повечето случаи най-важното нещо е оборота. Но от към метрики на имейлите най-важното нещо, което трябва да се гледа е CTR-а. Защо Open Rate всъщност вече не е толкова важен, колкото се говори? Ами заради регулациите на iOS устройствата. Тоест, след апдейтът за всички iOS устройства, има проблем с тракването на Open Rate и той е нереалистичен. Тоест, вие ако изпратите кампания и пише, че има 30% Open Rate, реалният Open Rate не ви е 30%. Защо? Ами защото с този апдейт, който беше преди няколко години на всички Apple устройства, той дори да не е видял самият имейл потребителят на iPhone, ако не е дал съгласие да се тракват неговите данни, ще залъже платформата, че контактът е отворил реално имейлът, което той всъщност не е направил дори. И по този начин ние не можем да си правим реална оценка дали кампанията ни се е отваряла много, защото има голям интерес или просто защото имаме много Apple юзери, които не са дали съгласие да им се тракват данните. Затова CTR е най-важната метрика. CTR измерва колко хора от тези, които са отворили имейла, са кликали вътре в него. Това е нещо, което ви показва дали реално кампанията е имала интерес към читателите. Така. Ако изкараме курс само по имейл маркетинг без други, може ли да си намерим работа? Сложен въпрос. Само от курс бих казал, че не става просто с един курс. Тоест, вие трябва да сте проактивни и да търсите информацията и извън този курс, да проявите интерес. Най-просто бих ви казал да сте проактивни и да си търсите стаж в някоя агенция. Но дали можете да си намерите работа просто с един курс? Не. В повечето случаи ви искат опит, за да ви наемат. Така, виждам съобщение от модератора. Здравейте, обратната връзка е много ценна за нас. Да, хора, между другото, нещо искам да кажа. Това всъщност е първата лекция, която водя, така че ще бъде много полезно, ако кликнете ето този линк и напишете какво е вашето мнение, как смятате, че съм се представил. Със сигурност има неща, които мога да подобрям, но ще бъде много полезно и за мен и за колегите от Softony. Има ли значение колко снимки използваме в имейла ни? Ако са 50 на 50 текст снимки, няма ли да попадне в спам? Има ли правилна пропорция, която да спазваме? Правилната пропорция е 70-30 текст срещу снимки, по принцип. Но, както ви казах, с ето този код, можете доста по-лесно да залъжете платформата. Но, ако не ползвате код, да, това е правилната пропорция 70-30 текст срещу снимки. Така, как да балансираме между честотата на изпращане на имейл кампании и риска да прекалено да започнем да дразним абонатите? Ами това всъщност вие много лесно можете да го направите, просто като следите как са резултатите. Ако ви падат
метриките, ангажираността, ако няма кликове, ако open rate ви рязко е паднал, CTR ви е паднал и revenue ви е паднало, знаете, че сте прекалили. Но ако нещата вървят окей и дори и нагоре, си продължавате и си увеличавате имейлите. Аз бих препоръчал максимума, който да се изпраща, според мен е 3 имейла на седмица, като тук говорим за много голяма имейл база и онлайн магазин, който има много продукти. Това е може би максимума, който бих използвал, който бих изпращал аз. Здравейте, как да се справим с проблема за спам филтрите и как да сме сигурни, че нашите имейли достигат до почтенската кутия на клиентите? Ами като спазвате добрите практики, като не пишете с главни букви, като не използвате прекалено много емоджита, като сте си верифицирали акаунта, като не спамите хората и си сегментирате аудиторията и като държите висока open rate. Като пак казвам, това е между над 25%, със сигурност е окей метрика. Така, колко дълъг трябва да е текстът? За онлайн магазините това, което аз съм забелязал всъщност е, че кратките копита работят по-добре. Реално хората не обичат да четат, това е самата истина. Затова аз в повечето случаи използвам кратки копита, кратки и ясни, казвам им офертата по възможно най-простият начин. И това е като цяло. Трябва ли заглавие да има глагол, който да провокира към действие? Ами препоръчително е, да, със сигурност. Така. Нека да си ги лайкна само да знам на кои съм отговорил. Как да изградим ефективна стратегия за привличане на нови абонати? Аз, както споменах малко по-нагоре преди няколко минути в презентацията, най-ефективният начин все още за събиране на абонати е с pop-up формата и welcome flow. Това, което аз бих ви препоръчал е да си създадете флоу и pop-upчето и да тествате. Тоест, вие можете да си извадите веднага статистика от Klaviyo, колко процента от хората, които го виждат, се записват. Като това, което се смята за добра метрика е 4%, т.е. 4% от хората, които виждат поп-апчето, да се запишат. Но аз бих ви посъветвал да гоните по-скоро 10%, т.е. непрекъснато правете A/B тестове, изпращайте различни правите различни поп-апчета, промените офертите. Например, при един мой клиент наскоро предлагахме 10% отстъпка, като това си го обявявахме на самото поп-апче и правихме около 5% рейт на хората, които се записват. Сменихме на Mystery Discount и не им казахме каква е отстъпката и моментално броят на процентът на хората, които се записват, стана 10% и дори в някои дни до 12% стигахме. Така че трябва да тествате непрекъснато. A/B тестинга е много важен при изпращането на имейли и цялостно в имейл маркетингът. Лекцията беше много полезна и интересна. Ще се радвам да изкарам пълен курс при вас. Много благодаря. И аз много благодаря за обратната връзка. Болдването на текста помага ли? Да, аз обичам да болдвам най-ключовите неща, които искам клиента да забележи. Например, ако имаме безплатна доставка, някаква отстъпка или не е нужно дори да е някаква отстъпка, например нови артикули, обичам да ги болдвам, защото това е първото нещо, което грабва вниманието на човека. Той автоматично игнорира почти цялото копи и вижда него. Колко URL е препоръчително да съдържа един имейл? Това е много субективно. Не мога да кажа точна цифра. Всъщност, може би над 10 вече е too much и аз не слагам над 10 URL в повечето имейли, защото това тригърва promotions филтъра, т.е. имейлите започват в Gmail да ви излизат в promotions и е много по-голям шанс да отиде там като цяло. Много полезно беше, благодаря, супер лекция. И аз много ви благодаря за обратната връзка. Ще изчакаме още малко да видим дали има още въпроси. Така. Нали не съм изпуснал нещо? Надявам се не съм пропуснал някой въпрос. Така.
Не. Възможно ли е валутните единици да вкарват имейл в спам? Не, по никакъв начин. Това никъде не е описано, че тригърва спам филтъра. Аз го използвам в моите флоуве за забравени колички и за Browse Abandonment също. И в някои кампании от време на време. Ако е много голяма оферта, е хубаво да се спомене каква отстъпка получава човек, и това не би трябвало да те притеснява по никакъв начин. Така. Добре. Така като гледам, май няма нови въпроси. Успяхме да приключим и сравнително на време май. Все пак ще изчакам още малко, ако има нещо. Отново ще апелирам, между другото, за някои, които може би са изпуснали, да скролнат надолу в следо и да кликнат линка за въпросника, който наистина ще бъде много полезен при нас. При създаване на имейлите трябва да се съобразяваме с бранд гайда на компанията. Със сигурност е препоръчително самите цветове в имейлите, които ще се използват, да са такива, които са в сайта и в рекламите. Просто по този начин може много по-лесно човека, когато отвори даден имейл или види някоя снимка, да се сети за нас. Това дългосрочно психологически е доказано, че работи. Така че да. Възможно ли е снимка в изпратен имейл да прати мейла в спам? Ако е неподходяща снимка, нерелевантна с самата кампания, със сигурност да. Много полезна лекция, благодаря. И аз много благодаря. Така. Добре, ще изчакам до 8 часа, имаме още 3 минути и ако няма някакви въпроси, просто спираме лайва. Да дам пример от вашата практика за тайтъл на имейл, който е получил висок open rate. Много интересно, аз си бях направил една такава статистика наскоро за най-отварените ми имейли и това, което ми направи впечатление е, че не имейлите с големите разпродажби, в които да пишем минус 60% разпродажба и така нататък. Не, те не са ми донесли най-високият open rate. Open rate, който ми е носил имейлът, който ми е носил най-висок open rate, или самия subject, е бил именно в който се говори за нещо ново, т.е. нови артикули, презареждане, чисто нови дрехи, например, нови добавки спуснахме на сайта и така нататък. Това нещо ми е носило най-висок open rate и в топ 10 най-отварени мои subject имаше думата ново или нови. Кратко, точно, ясно и полезно. Да, точно това ми беше целта, между другото, благодаря. Не исках да навлизам в прекалено големи подробности. Разбира се, можем да си говорим до утре за това точно как да си сетнем флоувете и филтри и така нататък, но не мисля, че това е целта. Има ли думички, за които да се внимава и които могат да изпратят имейла да спам? Да, това много лесно може да се провери. Пишете си тук спам trigger words и веднага ви излизат основните думи. Може да кликнете на първата статия буквално и да видите кои са те. Кови има ли опция да изпращаме имейли на клиенти с продукти, които са разгледали чрез feed? Да, това може да се направи. Просто има си буквално Dynamic Products, които просто ги слагате и той ви пита вече какви продукти искаш да покажеш на клиента. Дали да са бестселери, дали да са най-разглеждани продукти, дали да са продукти, които клиента е разгледал всъщност. И още много такива опции всъщност могат да се сетнат. Справя страхотно, оставил съм позитивен коментар в анкетата, благодаря много. Работят ли имейлите, които са съставени само от снимки без никакъв текст? Абсолютно работят, но трябва да се внимава, пак казвам. Тествайте го, при мен не се отрази негативно на open rate, просто
с този антипромо хак, който споделих. Между другото, не съм сигурен дали мога в Slido да го шерна. Ето е така. Оставям ви линка всъщност. Можете да си го кликнете и да си копипейснете този код и да го тествате на някоя кампания. При мен не се отрази негативно. Отлична лекция, дали ще има втора част. Това зависи изцяло от вас и от вашите позитивни мнения. Със сигурност бих навлязал в още по-голяма дълбочина за автоматизациите и кампаниите и да ви дам реални примери. Затова ще разберем след лекцията най-вероятно. Така. Ами, стана 8:01. Предлагам да спираме, ако няма някакви въпроси. Така. Добре, мисля, че няма. Ами, благодаря на всички, които останахте до края. Всъщност, вие сте големи пичове, че ме изтърпяхте толкова време. Много въпроси. Използвате ли ChatGPT в практиката си? Да, използвам го. Когато ми се налага да използвам да изпращам прекалено много кампании за много клиенти, помага ми да си разпиша копитата, възможно най-бързо и да не губя толкова време. Бихте ли дали реален пример от вашата практика за успешна кампания по време на черен петък? Това, което аз направих всъщност за моите клиенти, повечето от моите клиенти всъщност, е следната стратегия. Всъщност сега ще ви издам точната стратегия каква беше. Това, което направихме е черен петък. На коя дата се падаше? Сега ще видим, за да мога в подробност да ви дам. Така, черен петък започна на 24, ако не се лъжа. Да. Ние в понеделник или във вторник обявихме на нашите имейл абонати, че ще имаме черен петък, какво може да очакват, най-голямата разпродажба в годината ни и така нататък. Искахме малко да ги загреем, да ги подготвим и да не си купуват други места, ако са си наумили. И им обявяваме също така, че ще им дадем по-ранен достъп. 24 или 48 часа по-ранен достъп им давахме на всички наши имейл абонати до разпродажбата и допълнителни 5% отстъпка за всички намаления. Тоест, разпродажбата официално започва в петък, ние четвъртък сутринта им пускаме имейл на цялата ни база данни, като изключваме някой, разбира се, с по-ранни достъпи до разпродажбата и допълнителни 5% отстъпка, там вече много зависи от клиент до клиент. По този начин, още в първият и във втория ден на самата разпродажба, ние правихме 80-90% от ревенюто, което се случваше през цялата разпродажба. Това е много яко, защото клиентите го оценяват, чувстват се по-специални по този начин и ги подтиква да си поръчат. Аз дори ако получа такъв имейл, бих си поръчал не защото искам да си взема дадения продукт, а заради жеста, който те са направили, да дадат по-ранен достъп само на техните стари клиенти. Благодаря за полезната презентация. И аз благодаря. А вече през останалата разпродажба пускаме още около 2 до 3 имейла, зависи колко е дълъг черния петък. Ако е 3 дни, ще пуснем ранен достъп, старт на черен петък и може би имейл за последен шанс, т.е. последни часове от разпродажбата. Ако е цяла седмица, ще пуснем още 2-3 имейла до базата данни с напомняния, с ревюта, с най-купувани продукти и така нататък. Така. Добре. Ами, благодаря ви отново. Благодаря ви за... Така, може ли да се слагате емоджита в тайтълите? Да, може. И бих казал, че е добра практика. Поне спрямо моя опит работи добре и грабва повече вниманието в самата почта. Така че може да използвате. Така. Виждам, че някой вече ми краде кода. Аз имейл маркетолозите сме на половина HTML програмисти. Така, добре.
Ми, благодаря ви, хора. Мисля, че няма нови въпроси, затова може да приключваме. Оставете вашите ревюта, може да ми пишете също в социалните мрежи, оставил съм линкове в презентацията, ще помогна на всеки и ще отговоря на въпросите ви след това. Така че пожелавам ви хубава вечер и се надявам да се чуем отново.